В момента се подготвям с един от най-добрите ни състезатели. Иво, как си? Добре, за тебе 4 седмици, за мен са 3, защото предишната седмица преди Истанбул имам още едно състезание и вече съм в, може би, пикова седмица. Вече съм добре, много уморен, но така трябва да бъде в момента. Добре, днес ще си говорим за грешките и това как може най-ефективно да работите на, може би, една от най-тегавите станции. При шейната, дърпането, бутането, най-важното нещо, което трябва да си мислиме е икономия на енергията. Как може с най-малко движение да преместите шейната от точка А до точка Б. Съветвам винаги, когато правите шейна и каквото и да е друго упражнение, да започнете с много леко и постепенно да дигнете, да не веднага се метнете на теста, което трябва да правите, защото трябва да подготвите тялото за това, което предстои. Сега сме сложили Open килограмите, 100 кг на шейната и ще се опитам по най-лесен начин да ви демонстрирам техниката, защото не е по никакъв начин сложна, но просто трябва да се прави по най-оптималния начин за изпълнение, защото съм виждал какви ли не техники и повечето хора по-скоро умряват тялото си, а шейната е трета станция, има още 5 станции след това и 5 бягания, които трябва да ги направим наистина хубаво, за да имаме добър резултат. Крачките пред линията, правите ръце, едновременно стенка и бутна с краката. 3-4 крачки, дърпане на въжето. И моето лично предпочитание е да дам ръцете настрани и да пусна въжето. Някои хора правят, някои хора обичат да не пускат въжето, ами като са встрани, просто да го попадат и прихванат. Това за мен губи време, не контролирате къде е въжето и може да си загубите така едни 10 секунди в това да се занимавате с въжето излишно. Затова най-лесният начин е да направите движението и просто си давам страни ръцете на 20 см и го пускам. Няма да загубите време в това да вземете въжето напред. Крачка напред и рестартирам. Ето как се обяга. Той сега прави дълги серии. Ще правим малко повече от самото преминаване от точка А до точка Б, защото когато накарате шейната от една страна от другата, трябва да се върнете и когато са уморени краката и когато усещате общата умора, повечето хора не искат да бягат, а трябва. Съветът ми е веднага като дръпнете шейната, леко бягане до другата страна, за да може да максимализирате времето. Може да сте много силни, но ако губите енергия в излишни движения, това после ще се отрази неминуемо на бягането. А все пак хайрокса е бягане с препятствия и бягането е важната част. При мен дърпането на въже е една от станциите, на която съм най-малко ефективен. Затова е много важно да тренирам днес със Иво. Първо, за да може да ми следи техниката. Второ, за да мога максимално добре да разпределям енергията си между различните дължини. Защото много често в началото на състезанието започвам първите 12 метра много бързо и след това вече ръцете и краката ми се изморяват и последните две дължини ги изкарам много по-бавно, което след това ме забавя и на бягането. Краката са ми малко изтощени. Сутринта бягахме 20 км, а днеска е ден, в който трябва просто да стиснем зъби и да избутаме тренировката. Ай! О, мале! Фак! О, на 3! И това, което ще видите Иво да прави много добре, в момента, в който хване въжето и тръгне назад, той не разгъва таза, а точно обратното. Остава си спънати ръце, сгънат и прави няколко крачки и чак тогава засилва шейната с ръцете. Много хора да пускат грешката от тук да тръгнат да се изправят много бързо и да дръпнат с ръце. Това хаби много енергия. Единственият момент, в който аз си позволявам да използвам най-вече ръцете, е момента, в който шейната е най-близко. Колкото по-близо е шейната, толкова повече сила ще имаме в ръцете и ще може да оставим краката малко да си почиват. Добре, направихме 3 серии със Иво.
Имаме ли още? Не. Добре. Ние сега правихме реално по 12 дължини, които са си около 100 метра. Две станции, една за друга, без почивка, в ритъм и то с темпо. Верно, С 200 метра имаме обем. 200 метра обем сме направили, т.е. 4 пъти сме направили станцията в две серии. Нали, има три променливи в дърпането на шейна, което може да направите. Едното е теглото на шейната, второто е дистанцията и третото е скоростта. Това са трите неща, с които може да се играе и е хубаво да се включат и трите в тренировките. За да станем по-добри в дърпането шейна, за съжаление, трябва да дърпаме шейна. Колкото и други аксесорни упражнения да правите, ако не правите структурирано и само специфично шейната, другите неща не са достатъчно, за съжаление. Това, което аз бих препоръчал, е да опитате шейната да я направите един път с дистанцията, която е на състезанието и постепенно във всяка тренировка да добавяте или примерно допълнително 20 метра или още една серия по 50 метра, да видите как се възстановявате, как ви се чувства кръста, защото примерно при мен ограничаващо в случая беше умората в кръста, а не толкова в краката, но предполагам, че това се дължи по-скоро на големия обем, който правихме днес, но просто трябва да се експериментира около самото упражнение, вече за да видите тялото как ви реагира.